успяха да скрият синката на Роми. Добре, вече много... ако искаш, може да кажеш. Да, вече... Като мине деня за спиране да насилям, да насилието над жените, вече може не, да... Не, това е насилието да, само... от шефовете. На работно място насилие. Това е насилието от шефовете. След вербална обида, тя, ме, тя имаше тя се първо вербално, насилие видях, да. Към мен. Да. Добре, че не хвърли камъка, щеше да го нарази. Да ми какво? Със сигурност вие всички ще останете тук. Аз едва ли, може би ще е редно да си потърся някаква алтернатива. Нещо допълнително. Е, до края на предаване. По-добре. Някой агент да стана под прикритие. Да. Агент под прикритие. Нещо. Ами не знам, така ми дойде да го вметна това, което имам да кажа. Давай. За актрисата Марисол Николс, която имала и паралелен живот заедно с това, което прави в киното. Знаете, че тя участва в филмата Riverdale, който е тин сериал, но се гледа и от по-пораснали жени като Стаси. Тук ще нарече възрастна и главния редактор. По-порадна. Значи нека се тана. Серия. Така, тана за рак. Аз предлагам да атакуваме Стаси днес ние, защото вече нищо не прилича това. Ние не се спряхме всички да й правим комплименти. Колко хубава, колко елегантна, пък модел, пък умна, пък това. Тя... Ако така върви и се обърне към мене, директно аз съм вече мъртъв. Така че аз... Да, ти си, да, у вас и човече мълчи там в края. Какво за Марисол? За нея, да, той е интересен и много сериозно. Малко чувството на хумор на страни да го оставим, защото тя е била и е като агент под прикритие, като подпомага разбиването на нелегален трафик на деца. Тоест, тя използва таланта, който има. Тя не подпомага развитието. Тя пречи на... Да, всъщност пречи да се осъществява такъв трафик, да има тези хищници, сексуални хищници на деца и работи с ФБР и други организации. Ма тя сериозно си работи това нещо? Да, тя се тя е влизала в роли на... На майка, наркоманка, която иска да продаде детето си, също така е влизала в контакт с педофил, който иска да съществи среща с малко дете. Аз съм силно впечатлена как може таланта, който има човек, да бъде и по този начин използван. Начин по който, освен нали, да ни забавлява така на екрана, да допринесе като цяло и на обществото. Ама на мен е много сериозно. Как е популярна, как се прикрива. Да. Това е първият въпрос, който изниква в съзнанието. Ами в повече случаи използва по телефона, да, преправя си го, се използва телефона. Въпреки, че ходил и на такива сцени, тя описва колко е страшно, защото едно на, нали, зад сцена да имаш, да знаеш, че снимаш филм, друго е когато са реални истории. Не, тя като актриса, ако през екран се гледат, те могат да я гримират и вените, да я направят като на наркомани, да изглежда по различен начин. Така че тя, това би могло да се случи. Но иначе Криси наживо си права как... Да, как. Между другото, как този рискува толкова и до ФБР, нали? С човек, който е популярен. Така е. Между другото, това не е нещо необичайно. Специално в моите професия, журналистическата, много често се прави. Сега напоследък не чак толкова. Така нареченото журналист сменя професията. Но да речем журналист, който не е толкова популярно лице и който може дори да отиде да работи някаква професия, да бъде таксиметров шофьор или митичар, там май малко по-трудно се става. Изобщо прониква в някакви сфери, структури, където след това пише репортажи. Дори мисля, че имаше пък и един италиански писател, много известен, който така проникна в мафията и последствие написа. Да, ето Криси, всички знаят. Така че това се използва. Всички знаем, че и ти си агент под прикритие, но не знаем в кой отдел си, защото... Никога няма да разбереш в кой отдел съм, защото си под прикритие и затова. Не, това как така, е много сериозно. Много интересно. Много интересно. Така, решението е повлияно от травма в детството. На 11 години е била изнасилена и така, предполагам, това е двигателя на цялата нейна идея да подпомага на такива деца в нужда. Аз също, между другото, познавам, имам близък, който така, той е полицай, но под прикритие работи, влиза в такива банди. Наистина... Това са агентите от ДАНС. Ти знаеш. Не, разбира се, че знам. Аз там имам, там работи. И всъщност много, много ми е било интересно през призмата, нали, дали не го е страх, все пак ти наистина трябва да влезеш в някаква роля, но все пак това си е реалния живот и как като тичаш, много често се случва той самия да тича за живота си, нали, когато се обърне всичко срещу него. Ама естествено, че го е страх. Това са много рискови и превъплъщения, особено в бъдите. Колко готини агенти под прикритие имаме. Сега ще ви разкажа една случка. Аз мисля, че съм разказвала преди време. Бяха се опитали с майка ми една телефонна измама да направят, казвайки, че съм в болница, че съм много зле. Майка ми се обажда
И аз директно се обаждам на Тара, която знаем всички е бог. Тара се свързва, пращат в, при майка ми в блока, има и заден вход. Майка ми влиза в конспирацията, говори с този човек, казва, че ще намери парите, че ще ги даде, че така, разбират се къде срещу. Тя казва, аз на някакво далечно място, тя казва, не, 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 аз не мога, мога пред блока да, да сляза. За, така, разбираме се пред блока, през задния вход влиза агент под прикритие, с който оговаряме цялото нещо. Това беше едно младо момче, татуирано, с едни вериги по врата, едно кожено яке. Никога не можеш да предположиш. И аз бях като на кино горе, от прозореца гледам цялото нещо. Майка ми, която слиза с един плик с пари, и две момчета, едното това момче, седат съвсем близо до, до входа, на, примерно, 10 метра и си говорят нещо, но той никога не може да си помислиш, че този човек може да е свързан с полиция и с такива структури. Да. Хванаха го, разбира се, въпросния човек и така. Да. Но това беше тогава, много ме впечатли, че такива хора разполагат. Това е целта, Гала, да бъде напълно неузнаваем, да не допуснеш, че... Да, достоверно. Точно такъв е моя познат. Ако го видиш, никой няма да кажеш, нали, че може да бъде... Аз веднага ще го позная. Ще го познаеш, но това, което е по-любопитно, той ми предложи услугите си по начин, по който да, така, да види дали Дарко ми изневерява. Вика, винаги, ако имаш едно на ум, може да, да отида да проверя. Никой няма да заподозре, че някой го следи. Освен тук, що го каза в национален ефир, така че може да заподозре. Този човек работи в детективска агенция, разбрах.